поемеш ли моята клинична пътека или ще бъде? За съжаление, във Вена. Гост на първи. Искам да ми дадеш статус на врага, на къде да се насочиме. Край. Врага е тук. Около 15 човека. Дайте ми базата. Гледайте всички. Трета база е на там. Посока запад. Не е нужно да водиме война на левия фланг. Трябва да пробиваме напред. Шутър, трябва да пробиваме натам. Алфа, Чарли, Делта. Трябва да се движиме от позицията, която сме в момента. Посока запад. Запад. Там е трета база. Край. Носете ми ранени. Момчета с стенокосачката. Напред. Точно така. Точно така. Оставяме хиената и първи. Другите напред. Хиена тук ще ги разпорите. Айде. Колете ги тия в дерето. Айде напред. Напред.